Видели се са двама приятели, не се виждали от сумата и време, лафат си и по едно време един я вика на другия: бе, брат, при тебе как върви любовта? И той така вика: бате, отскоро съм с ново гадже, няма да повярваш вчера какво стана. Какво бе? Абе, вика, гледай са, тая мойта ми пише съобщение: до вечера след работа те чакам в нас. И аз такъв отидех, нали, звъним на звънец и по едно време ми отваря сестра й. И влизам аз, такъв, и тя седи до мене, а тя е една готина, бате, направо да ти изтръпнат макарите. И по едно време така бавно се приближава към мене и само ми прошепна в ухото: искаш ли да се измъндръсаме, докато сестра ми си дойде? Аз такъв изтръпнах, обаче без нищо да кажа, само се изправих и бавно тръгнах към колата. И отвънка ме пресреща моята и вика: браво, бе, уникален си, една такава весела. Това беше тест. Исках да те пробвам дали си лоялен и вече съм сигурна, мога да ти имам доверие. Той го погледнал и вика: браво, бе. А нашия такъв му вика: браво, бе, вика, наш къв е извода. И он вика: къв? Винаги дръж презервативите в колата.